Днеска ще играем Майнкрафт. Днеска започвам новата поредицата на Майнкрафт. Нали майка ти каза да дойде ходи? Не. И да. Днеска ще... Моля ви, like and subscribe for YouTube. Виждам някой човек, че е застанал по ръката. Някой ще... Къде бе? В караваната. Коя каравана? Нали го снимаш? И поддържи на майка ти. Мисля това да е последният етаж на къщата ми и започвам отвътре. Що? Снимам. Така хора, това ще ми е най-последният етаж. Те свещи сега трябва да ги махам сигурно 1 час. Обаче, докато си излете цяло. Опа. Стана по-голяма. Сега тук трябва да ги махаш. И тук да сложиш на стената. Виждам града. То няма град. Нима. Село имаш предвид. Да. Аз не съм виждал село до сега. Аз един път видях града. Значи, да видиш село, си голям късметлия. Аз не виждам никакво село. Един път видях едно село. Това ние сега сме, намираме се в Швеция. Там е моята къща. Къде? Я? Да. Тук да правим... да направим още най-високото. Много високо. Аре да направим някаква кула. Да. Айфилата кула. Айфилата кула? Да. Не знам дали съм успял. Чакай. Аз мога. Чакай. Не, падна. Опа. Не, аре сега няма да я правим. Чакай сега. Не знаеш как е най-лесно. Така, виж. Това ще направим едно много високо, така че да го виждам. Да виждаме и селата. Чакай, виждам някъде. Кой е това бе? Сигурно. Чакай. Тук някъде виждам. Тук. Да, има някаква къща. Не, тук. Да. Отиди малко натам. Отиди. Да не е кораб. Капитанския кораб. Аз съм срещал кораби. Много малък процент да срещнеш кораб. Видях кораб.
Кога си видял кораб? Докато играх Майнкрафт, видях един кораб. Където беше чупен ли? Аз го щупих още повече пък. Направил на човек. Аз ще направя така, че да имам голямо място така. За да прескочиш от водата. Уи! Един път знаеш, че с 6 човека игра. Майнкрафт? Да. Аз стана като среден пръст пък. Среден пръст. Сега пък стана като И направихме град. Аре, готово. Кога свършва видеото? Не знам. Вижда ли се? Чак. Не знам дали се вижда хора. Айде, така. Сега мисля да... Опа. Айде. И аз привърших видеото. Сега? Да. Защо? Чакай да видя колко се снима. 6 минути, 6 минути. А? 6 минути. Айде вече. Паяк. Я. Трябва да клекна. С кой бутон се клякава? What? Скрит в дълбичините. Добре. От B. Ловец. Чухте, ловец. Ловец на чудовища. Не бе, остана бе. Искам да играя. Остана. Еми да хора, май до тук ще завършим това видео, защото нещо ми бъгна. И да, до скоро. Чао!